Нов протест пред съда и прокуратурата в Пловдив след убийството на млад мъж. Жители на Цалапица настояха да бъдат арестувани полицаите, разпънали чадър над близнаците, обвинени в прикриване на престъплението. Те се събраха първо пред съдебната палата в Пловдив с настояване за справедливи наказания за виновните и арестуване на убиеца, който се укрива в Германия. Днес трябваше да се гледа мярката за неотклонение на близнаците, които са обвинени, че са помагали при убийството на Димитър. Те обаче се отказаха да обжалват. Двамата настояват да останат задържани, тъй като се страхуват от саморазправа. Прокуратурата също не обжалва тяхната мярка. От 18 часа е насрочена среща в Цалапица с ръководството на полицията. Надяваме се да излезе истината. Искаме да знаем истината за убийството на нашия син. Защо беше убит толкова жестоко и кои са замесени в неговото убийство? Не мислим, че две 19-годишни момчета могат да изпипат и Рангел всичко толкова добре и да тръгнат да се покриват. Изправедлив процес. Не да ги подвеждат по този член за укривателство, ами те са си съучастници за мен. Това е.